Здравейте! В днешното видео ще разгледаме още малко настройки по платформата WordPress, по платформата за уебсайтове WordPress. Това е се явява като част втора от видеото, което от първа, втората част от видеото, което обяснявам основните функции, основните настройки в таблото на WordPress системата. Отново да кажа, че това видео е за начинаещи с основна компютърна грамотност, т.е. ако сте веб-дизайнери, програмисти, нали, занимавали сте се с интернет, с уебсайтове, това видео няма да ви бъде полезно. Но ако сте начинаещ любител или искате да си направите блог за своето хоби или за вашата фирма или за вашия бизнес, просто да имате някакво онлайн присъствие, тези уроци ще ви бъдат от полза. Те са по-скоро като общ преглед и не навлизам отделно в конкретни детайли за всяко едно приложение или за всеки един инструмент. Просто по-скоро се запознаваме с цялостната система на отделните платформи, нали? WordPress, Facebook, Blogger и така нататък. Вчера обсъдихме, т.е. в миналото видео обсъдих бутона за публикации и днешното видео, може би, ще гледам да го направя по-кратко и ще следя времето, за да не се отнасям прекалено дълго. Т.е. обсъдих вчера бутона за публикации, как да добавяме и редактираме публикация и какво означава тема и как да настройваме различни теми на нашия WordPress сайт. Днеска направо се захващам да обясня едно по едно останалите настройки, останалите бутони, които виждаме тук отстрани. Следващия бутон е файлове. Това като цяло библиотека, нали, това е мястото, където може да качим различни файлове от нашия компютър, да са ни удобни под ръка, за да може да ги използваме в нашия сайт или в нашия блог. Ето, нали, например, тази снимка, всички снимки за статиите, които са тук, без тези снимки, които се въртят, те се качват на друго място, но примерно, ето, мисля, че също и тази, снимките за снимките за публикациите, за статиите, този бутон е под формата на снимка, тази книга с това бутонче също е под формата на снимка. Тези всички файлове, това са външни, т.е. external, външни файлове, които ги внасяме в библиотеката, което малко странно ми звучи, но по-скоро галерията, в библиотеката и после може да ги извлечем, нали, от там и да ги приложим където е необходимо, където ни трябват. Нали, примерно, ето, избираме някаква статия. И тук сме поставили снимка, нали, зад началото. Естествено, може, когато редактираме статията или публикацията, нали, от този бутон също става, да променим снимката, да изберем къде да е. Дали да е вътре, дали да е отляво, дали да е отдясно, по средата, отгоре, отдолу. Ето тук отдолу съм сложил още. Ето този банер е под формата на снимка също така, която предварително съм е качил в библиотеката. Не е задължено, нали, т.е. библиотеката тук ни показва какви снимки разполагаме. Ето това са. И от бутона качване може да качим каквито снимки решим, но не е задължително да го правим от тук, защото най-вероятно, когато публикуваме нови публикации с времето, ние на момента бихме избрали някаква снимка, не е задължително. И на момента, примерно, от редактиране на публикацията, може да качим дадена снимка и тя автоматично се архивира, тя автоматично се сейфа в, нали, тук файлове, библиотека при тези снимки. Това не е задължено да бъдат снимки, могат да бъдат други файлове, могат да бъдат текстови файлове, видео материали, но за сега лично аз съм го използвал единствено за снимки и за картинки. Да, което е едно и също, но както и да е. Лично аз не съм го използвал, не съм видял потреба да кача текстови файл,
Защото текст, ако искам да се публикува, просто го би го написал в публикация. Но идеята ми е, че ето, примерно, готови сме с тази публикация, написали сме я и искаме да добавим нова картинка. Натискаме на добавяне на файл. Тук вече качени файлове, то ни показва, които са вече качени. И качване на файлове, избор на... Пуснете файловете някъде тук, за да се качат, или избор на файлове. Тоест, това означава, че може направо да ги драгнем, нали, на английски, или да ги дръпнем. Тоест, така, ако го направим, ако направя, нали, така и го поставя тук. Сега, ако пусна бутона на мишката, файлът ще се качи. Няма да го качвам, защото вече е. Първо, че имам този файл, второ, после трябва да го трия. Но много е просто, не е изобщо сложно. И после, когато сме избрали, нали, той ще се зареди тук на първо място. И когато сме избрали файла, картинката, нали, в случая, отстрани може, нали, да редактираме заглавието. Примерно, винаги е по-добре да отнемем малко време и да напишем точно каква е снимката. И тук, от гледна точка на оптимизация и това сайта ни да се появява по-напред в класациите, е по-добре да напишем някаква ключова дума. Тоест, ако оптимизираме, нали, за оптимизацията би трябвало да направя съвсем отделна поредица от видеоматериали, но набързо просто да кажа, ако имаме предвид някакви ключови думи и искаме да класираме нашия сайт по тези ключови думи, като съвет може да оптимизираме и картинката, нали, примерно, ето, нали, за водата. Имаме някаква статия на тема, нали, за водата, и примерно тук мога да напиша, нали, студена вода. Ако студена вода е ключовата фраза, по която искам да оптимизирам. Но преди това, естествено, трябва да се направя проучване, да видя колко търсения има думата студена вода, фразата студена вода и така нататък и така нататък. Кратко описание тук, нали, допълнителен текст, алтернативен текст. Пак, нали, може да напишем ключова дума и описание за алтернативния текст, пак някакво кратко описание. Това не е чак толкова задължително. От тук избираме къде да бъде поставена снимката. Дали да бъде от лявата страна или от дясната страна в публикацията, в центъра, по средата, или т.е. да не е подравнена. На български не знаеш, така се казва aligned. Да, подравнена. Това означава, че според мен ние може да избираме, нали, къде точно в публикацията да бъде. Дали да има връзка към файл. Т.е. когато, нали, момент да отворя ново. Нов подпрозорец, за да обясня точно какво означава. Дали да има връзка към файл или да няма връзка към файл. Това не са настройки от значителна важност, но все пак някакви древни детайли, които, ако имаме повече време, е добре просто да ги настроим, за да, нали, по-пригледен нашия уебсайт, по-чист и да изглежда по-професионален, разбира се. Ако идеята ни все пак е да го използваме с бизнес насоченост, би било добре да изглежда, нали, все пак, че някой е положил някакви усилия в него. Ако очакваме, нали, хората да заплатят за някаква услуга, която е предоставена в сайта ни. Връзка към файл означава, т.е. снимката е с възможност за кликане. Т.е. ако кликна на снимката, ми показва снимката в нова страница в пълен размер. Лично тук не е задължително да го направя, просто не е задължително да бъде така, просто съм пропуснал да, нали, да го направя без. Тоест, когато го оставя без, няма да има възможност да се кликне върху снимката. Нали, снимката ще бъде все едно. Ето, тази снимка е без възможност да се кликне върху нея. И просто не може да се отвори в друг подпрозорец, когато се кликне върху нея. Нали, трябва да се натисне с дясното копче и да се, нали, избере бутона отвори снимката в нов подпрозорец. Лично, нали, за снимки, които нямат някаква функция, нали, като се кликне на тях да се отива на друго място, най-добре е да се оставя отметката на връзка към, т.е. без връзка. Без връзка, за да, нали, случайно някой може да кликне на нея и примерно да отвори и да влезе в, нали, това е празна страница, само с тази снимка, и
нали, да, някакво объркване да има и после да излезе и да напусне нашия сайт поради някаква такава грешка. Така че най-добре нали, за такива снимки, които нямат някаква функционалност, освен това да, нали, да бъдат показвани в самата статия или публикация, да се направи без. Нали, другите опции са да води към страницата на файла или към отделен URL адрес, т.е. ако искам, когато се цъкне примерно на тази картинка, да води към друга публикация, тук трябва да въведа, нали, ето URL е това горе, тук трябва да въведа URL адреса на другата публикация, към която искам да води снимката. Нали, ако снимката, нали, имам предвид в този случай снимката изпълнява някаква функционалност, т.е. тя е кликаема, нали, с възможност за кликане и когато се цъкне върху нея, тя води, пренасочва към друга страница. Тоест, тук няма да вмъквам нищо в публикацията, така че няма значение какви настройки правя. Размер среден, т.е. умалена картинка 150 на 150, среден 240 на 300 пиксела или пълен размер. Нали, ако е някакво голямо изображение, то WordPress по подразбиране я смалява, но ако ни трябва, нали, истинския размер, даваме пълен размер. Но също, нали, когато имаме снимката тука и когато цъкнем върху нея, от това бутонче, което изобразява Lift, мисля, че трябва да е, може също да редактираме същите тези настройки, но тук даже допълнително ни дава друга опция, друг размер, така че ако искаме някакъв точен конкретен размер, нали, да въведем, нали, от тук винаги може да го настроим с, нали, някакъв размер по наш по наш избор. И отново, нали, вляво, в центъра, в дясно и без подравняване, същите, нали, алтернативен текст и кратко описание и тук допълнителни настройки, CSS клас, това са неща, нали, които се касаят относно кода на снимката, не са важни, особено нали, за начинаещи, най-вероятно ни защо няма да ги разберете. Няма, нали, обновляване означава, нали, да се сейфа, все едно обновляване, все едно сейфаме, но няма да го давам в момента, защото не искам да правя промени по тази публикация. Добре. Нали, ако сме направили някакви промени, даваме преглед. В случая няма никакви промени не съм направил, даваме преглед, за да видим как би изглеждала публикацията ни. Така като цяло това е, да. Нали, библиотеката с различни снимки. Връзки. Няма да занимавам много с това, защото в интерес на истината никой не ми се е налагал да го използвам. Нали, когато цъкнах на него, за да видя какво точно представлява, виждам, че това са, нали, plugins, suggested ideas, support forum и към тях има... Това са различни връзки в, тоест, в самия сайт на WordPress, на системата. Нали, примерно това е страницата за плъгините, това е страница за някакви идеи явно. Това е страницата за форума. Никога не ми се е налагало, нали, да ги използвам и изобщо няма идея каква е тяхната функционалност, така че има бутон за нова връзка, явно могат да се създават някакви нови връзки към някъде си, но просто ще ги прескоча. Страници, ето това е по... Ще го затворя направо тук. Страници, това е по... Според мен важно и по-ми се е налагало да боравя с него. Или, както казах и в миналото видео, материалите, които са предоставени в, примерно в този уебсайт, този примерен уебсайт, са под формата на публикации, т.е. статиите, те са под формата на публикации, нали, съдържанието на самия сайт, ето текста, нали, и тези статии, те са под формата на публикации. А страниците използвам, нали, използвам опцията за страници за като цяло за техническата информация по сайта. Примерно, ето бутона за контакти под формата на страница, а не на публикация. Също така бутона за автора и той е под формата на страница. Бутона за... т.е. когато се цъкне върху тази книга да се изтегли, тя, нали, препраща на страница, откъдето да се изтегли книгата. Нали, то също е под формата на страница, а не на публикация. Т.е. те са две различни неща и имат леко различна функционалност. Но просто така съм преценил и така ми е по-удобно, нали, да използвам страниците за някакви функционалности в сайта или в блога, докато използвам, нали, публикациите просто за самото съдържание на блога.
Като цяло нищо по-различно не представлява страницата, просто това е, нали, информация. Има, нали, разширение за това, контактна форма, нали, това е допълнително добавено разширение, за което ще обясня след малко и така нататък. Так, по същия начин страницата се, нали, има възможност за добавяне на нова страница, вече съществуващи страници, както и публикациите, могат да се редактират, нали, от бутона редактиране, още, нали, за изтриване, бързо редактиране, да се редактира само съдържанието без допълнителните настройки, нали, като оптимизация, там етикети и така нататък. И просто, нали, с това може да си поиграете, когато вече направите своя блог и да видите. Разбира се, няма да имате, предполагам, че няма да имате никакви страници или най-много да имате, нали, welcome page, т.е. страница за добре дошли, когато си създадете вашия първи блок, нали? Та, нищо по-различно. Коментари. От този бутон, нали, когато натиснем, тук ако някой е коментирал по сайта ни, но в случая няма как да коментира, защото аз съм блокирал напълно полето за, т.е. стандартното поле за коментари, нали, някой да коментира по публикации или по страници в сайта ни, аз съм го блокирал и затова няма никакви коментари. Нали, на негово място съм сложил кутийката за Facebook, за Facebook коментари, защото е по, не знам, според мен хората са вече по-запознати с нея и по-удобно се чувстват да коментират чрез нея, докато в стандартната кутийка за коментари изисква, нали, да си въведат името, имейла и така нататък. Прекалено много информация. Прекалено усложнява процеса, все пак хората са мързели, искат възможно най-бързо, нали, всичко да става. Нали. Сега, примерно, някой иска да коментира, нали, много ми харесва, надали ще почне, нали, да влезе да се въвежда името, че имейла, че не знам, стана всякакви работи, само за да каже там две думи или нещо, което не е чак толкова важно. Но като цяло, ако във вашия блог сте оставили полето за коментари, което WordPress ви предоставя и хората коментират, тук така ще се появят и ще чакат, нали, чакащи, нали, това са коментари, които чакат вашето одобрение, защото мисля, че подразбиране е направено така. Първо вие да одобрите, нали, кои коментари да бъдат оставени и после, нали, те да бъдат публикувани, защото все пак всеки като влиза в сайта може да публикува какви ли не глупости. Най-доброто решение би било, нали, първо да минават някаква проверка. И спам, естествено, ботове или различни там софтуери, различни вируси постоянно спамват подобен вид блогове, но и все пак има разширение за това да предотврати нежелани коментари и спам коментари, които, нали, точно такива източници, където, нали, не хора ги пишат, ами различни роботи и ботове. Това е като цяло за коментарите. Контакт, това е разширение, т.е. означава, че допълнително съм го добавил и вие няма да го имате в вашето меню на WordPress, т.е. в таблото на WordPress, когато за първи път го инсталирате. Това е ето тази контактна форма, т.е. ако, нали, искаме, нали, имаме бутон за контакт, примерно ето както за този сайт съм оставил бутон за контакт, някой ако иска да зададе въпрос, нали, нещо да напише, нещо да ни пише на имейла, ето това използваме, ето тази контактна форма и това са, нали, различни контактни форми, които използвам, нали, за, нали, тук имаме една контактна форма, тук за да изтеглят тази книга също се налага, нали, да въведат своите данни, имейл, адреси и име и там използвам друга контактна форма. Няма да влезам много в детайли, някой ако иска, нали, ако му се налага, ще направя отделно видео специално за това как да използва Contact Form 7, нали, това е името на контактната форма. Външен вид, това го обясних вчера, темите, настройките и всичко до края, т.е. в предното видео, нали, има линк, ще сложа линк отдолу под това текущо видео за видеото, където обяснявам това нещо, случайно ако някой не го е гледал. Разширения. Това е един от, нали, най-важните бутони, където, нали, както обясних, половината, нали, повечето от тези неща, нали, които са тук, нали, на английски, са допълнително добавени разширения. Тук в настройките по-голямата част от тези бутони това са допълнително добавени разширения. Нали, разширенията или плъгини, както ги наричат още, са всички тези неща, които по подразбиране няма да ги има в нашия сайт. Тоест, ето, нали, за сравнение давам друг мой сайт, който е
по-скоро ще не съм се занимавал много с него и не е чак толкова отрупан с различни решения. Нали, като цяло, когато се създадем един блок и качим някакво съдържание, той ще изглежда горе-долу по този начин. Нали, хедъра, т.е. за главната картинка и нали, някакво съдържание, тук страница с съдържание и като цяло това е. Това мисля, че е някакво разширение на страни, но може и дори да го няма. И това нещо. По-постен ще бъде. Та разширенията, те, или плъгините, нали, те са много полезни, защото ни дават нали, много от нещата, които не може да, които ги няма самата тема, не ги поддържа. Ние може да ги добавяме, ето както примерно тази контактна форма. Т.е. няма тази тема, не поддържа такъв вид контактна форма и ние добавяме разширение допълнително. Т.е. правим нещо, за да има тази контактна форма. Примерно ето още статии, нали, тук да не се подрежда статиите така по този начин с снимки, за това нещо също използвам разширение. Докато нали, WordPress по подразбиране ни дава просто само с текст така едно по друго, което не е чак толкова нали, красиво. Също нали, не ни дава и нали, чрез това разширение мога да го настройвам, да избера да речем дали да са 5, 6, там 10, колко различни, колко нали, публик страници да ни, статии да ни излизат, как да са подредени, дали да се въртят на случайен принцип, дали да са подредени по хронологичен ред и така нататък. Нали, кутийката за харесване в Facebook също я има като плагин, като разширение, нали? Но има я и като код в страната нали, от Facebook, може да вземем като код. Това не е разширение, това е просто джаджет нали, с текст, с тези двата линка. Кое друго е разширение? Тоест, да, сега ще покажа нали, какво кое друго е разширение. Тоест, допълнително добавено в WordPress плагин. Ето един плагин, който добавих наскоро. Още интересни статии. Нали, това също е разширение, което нали, показва допълнителни статии в края нали, на всяка една статия, в края нали, на всяка една публикация. Или, т.е. примерно ние сме прочели тази публикация и то отдолу, нали, ако няма това разширение, тук няма да ни показва още допълнителни статии. Сподели на приятел и бутоните нали, за социални споделяния, нали, Facebook, Google+, Pinterest, Twitter и email. Това също използвам разширение, нали, плагин, за да се появява това нещо. Нали, ако някой иска да сподели статията чрез различните социални мрежи, да използва това разширение. Тази кутийка, нали, Social Box, кутийка, нали, пак за Facebook и за Google, плюс отстрани, нали, която левитира ли там, как да го кажа, нали, когато скролваме страницата, тя също е разширение. И това са, нали, това са примерни видими разширения, но има и много такива, които не се виждат на нали, не са пряко свързани с дизайна или нали, пряко свързани, които да са видими, нали, когато потребител използва уебсайта. Нали, примерно разширение може да бъде за SEO оптимизация. Нали, ето, това също е разширение за SEO, за оптимизация, нали, да оптимизираме сайта ни, да ни излиза на по-предна страница в Google, в търсачката. Нали, за това също използвам разширение. Разширение също се използва нали, за пренасочване на връзки и за абсолютно всякакви неща. Както казах вчера, има разширение, което нали, блокира този текст да бъде копиран. Плъгин, нали, който блокира този текст да бъде копиран, нали, да не може някой да го копира директно тук от сайта. И така нататък. И ето това, нали, това всичкото, нали, ето тук едно по друго. Това всичкото са различни разширения, които използват различна функционалност дават на сайта. Няма да влизам точно в подробности всяко едно за какво е. Нали, аз някои от тях ги обясних в предното видео, ето и сега обяснявам някои други такива. Просто идеята е, нали, каквото ви потрябва, примерно искате, нали, дошло ви на ум, че ви трябва контактна форма и търсите контакт форма или плъгин. От тук ще обясня нали, накратко как се борави с менюто. Търсени в инсталираните приложения, ето, примерно както аз имам много, което между другото не е много хубаво да има много, нали. Ако не използвам някой, по-добре да го изтрия, защото всичко това натоварва допълнително сайта и отнема повече време той нали, да се зареди, естествено и
на потребителите им отнема време, така че ако не се използват някои приложения, по-добре да се изключат или да се изтрият напълно. Но както и да е, нали, ако ни трябва някое приложение, от тук, нали, може да го потърсим при вече съществуващите. От тук добавяне на още, може, нали, да добавяме нови, т.е. ако, нали, нормално, т.е. когато сме създали току-що сайта, ние нямаме никакви приложения в него. И от тук, да речем, в някой форум сме видяли, че някакво приложение изпълнява тази функция или са ни казали да инсталираме request, и от тук така влизаме и, нали, казали сме, да речем, примерно Backup WordPress. Това е приложение, което ни позволява да, нали, периодично, автоматично WordPress да се бекъпва, т.е. да се запазва, да се запазват настройките и те не се изпращат на имейла в случай, че се получи, нали, срив в системата или нещо, сайта не блокира или, нали, хостинг акаунта ни примерно е изтекал, но сайта не е на хостинг акаунта ни, нали, за да ни се изтрие цялата информация, просто си правим все едно резервно копие на уебсайта, което ни се праща на имейла или направо на нашия компютър си го изтегляме. За това нещо, нали, да стане автоматично, да речем, всяка седмица, за да стане това, използваме приложението Backup WordPress. И от бутона инсталиране, аз в момента го имам това приложение инсталирано и то ми дава обновяване, т.е. за да го обновя последната версия, но ето, примерно, ако ще е това приложение, му давам бутона инсталиране, след което то се инсталира и ни пита дали да го активираме или да не го активираме в момента. И ако, нали, приложението ни трябва в момента, нали, ние се го активираме в момента. Нещо, което просто да кажа като важна информация е, че някои приложения, има ли някои приложения, които не съответстват и не функционират както трябва или въобще, даже въобще не функционират, ако има друго приложение, което е, т.е. не са съвместими. И някой път може да ни даде грешка, когато инсталираме и активираме някакво приложение и да ни каже, да речем, не може, нали, това приложение да действа, защото някое друго, не приложение, ами разширение, защото някое друго разширение е включено и това, нали, не знам някакво решение друго на проблема дали има, освен да изтрием едно от двете и да намерим някаква алтернатива. Както казах, аз не съм програмист, просто това са функционални работи, които съм научил през времето, нали, любителски започнах и евентуално, нали, вече от някои от блоговете и от уебсайтовете си, нали, ги използвам с комерциална цел, но за всеки начинаещ мисля, че това ще са потребни работи. Оттук, нали, може да ги сортираме избрани, популярни, любими и така нататък. Нали, както казах, тук ги търсим. Качване на разширения. А от тук, примерно, ако ги имаме като файл, да речем в някой форум може да сме ги намерили или в интернет може да сме намерили като файл, нали, zip, като zip файл, от тук може да ги качим и да ги инсталираме, нали, т.е. ако ги имаме на нашия компютър. И това е като цяло редактор. Какво е? Да, това пак ни връща в редактора, тук няма нужда, нали, да бърникате, това е по кода, нали, за програмисти, които разберат. И това 20, нали, което е, ми показва, че имам 20 разширения, които, на 20, да, разширения, които чакат обновление. Нали, тези, които са с синя черта, нали, това е текущата им последна версия, но тези, които са с червена, има нова версия на Sirtulat Enhanced. Вижте подробностите или обновете сега, нали. И желателно е да ги обновяваме до последна версия, но все пак не е задължително, не е от основна важност. Освен, нали, вече ако нещо, нали, разширението не си върши функционалността както трябва. Това още 10 на минути и да превършвам с това видео. Потребители, от този бутон, ако искаме, примерно, ние сме, нали, WarRider, нали, това е моето потребителско име. От тук, нали, може да си редактираме нашето потребителско име, данните, паролата, нали, за вход, имейл адреса и така нататък, но също така може да добавяме, т.е. паролата и това не ги редактираме от тук, но може да си редактираме, нали, ето, името, имейла, интернет страница, тук социални мрежи, малко информация за нас и така нататък, не е от основна важност. Но идеята е, че тук, нали, от бутона нов може да добавяме нов,
нов потребител, например. Но имаме уебсайт, но ние го оперираме, но се налага, например, искаме да предоставим достъп до някой друг, някой друг също да борави с този уебсайт. И от нов потребител може да му създадем ново потребителско име и той, нали, да влиза с неговите данни, мисля, че със своя собствена парола. Зависи вече дали какъв е уебсайта. Все пак, ако е някакъв, за някаква фирма и ние не сме единствения менеджер, нали, на фирмата, може би ще е нормално, нали, няколко хора да оперират по сайта и да вършат работа по сайта. Разни. Това са други настройки. Ето, backups, нали, почвам ги отдолу нагоре, защото знам, тези ги знам за какво са. Тези тук много-много не ги знам, защото не ми се е налагало. Backups, нали, това са две разширения, нали, за нас. Тоест, от тук, ето, може, нали, различни настройки, нали, да правим. И ето, виждаме статистика, кога последно ни се е направило копия на, нали, на информацията от сайта. Completed weekly, нали, през последните 3 седмици, кои са завършени. И тук така, ето, нали, това е просто самия плагин, няма да влизам в някакви супер детайли, нали, да го обяснявам. Идеята е, че, нали, ето, тук може да добавим през на колко време да се, нали, да се записва информацията и така нататък. Това като цяло мисля, че е същото нещо, просто е някакъв друг плагин, трябва просто да изтрие, единия сейфа е информацията и съдържанието, другия сейфа настройките само, базата данни. Redirection, това също е приложение. Мисля, че обясних вчера за малко за него. Това е, нали, примерно, решили сме да сменим името на уебсайта, т.е. domain name-а. И сега, нали, ние сме сменили domain name-а, обаче сайта ни вече е от доста време, нали, в интернет пространството и вече се е класирал по някакви ключови думи. Хората ни намират от Google, примерно хората ни намират от търсачката и те попадат, да речем, примерно на тази страница. Обаче ако променим domain name-а, когато цъкнат в търсачката, те няма да падат на тази страница, ще им даде грешка. И т.е. по този начин ние ги губим. Да речем, за месец, ако сме имали 100 човека, които са попаднали, или за деня, ако сме имали 100 човека, които биха попаднали на тази страница и намерили нашия сайт, няма да искаме, нали, да ги изгубим и да им показва грешка, при положение, че сме сменили името на, т.е. domain name-а си. И тук вече може да, нали, да ги редиректнем, да ги пренасочим. Нали, тук въвеждаме старото име, т.е. стария URL, старата страница, където са попаднали, и новата страница. И така, вместо да им показва грешка, автоматично, нали, системата ще ги препраща на новата страница, нали, на сайта ни с новото име, и по този начин няма да ги изгубим. Лично аз за това ми се е налагало да използвам точно това разширение и затова явно го имам тук. Експорт. Това е, ето, да, XML, т.е. Excel файл, цялото съдържание. Когато натиснете бутона по-долу, WordPress ще е XML файл, който може да запазите на компютъра. С това явно експортва някакви данни. Публикациите, страниците или contact forms. Съдържа всички публикации, коментари, да. Значи, не мога да си обясня защо в Excel файл, как в XML файл ще съдържа публикациите, но явно няма да го правя сега, да не губя време, но не ми се е налагало да го използвам. Ага, примерно експортваме ги и после нещо правим, някакви настройки по уебсайта или нещо се е изтрило и може да ги върнем обратно, да ги импортнем. Нали, импорт е обратно, да ги внесем обратно. Явно тук също, примерно, ако имаме информация в друга система, друга, нали, блог или уебсайт платформа, като блогър. Нали, блогър е такава, подобна, нали, на WordPress, но малко по-различна, нали, тя е на Google. От нея, примерно, може да извлечем файла, т.е. да извлечем информацията и да я внесем в WordPress. Нали, не съм го правил никога, затова не мога да обясня много с конкретни детайли как става, но ако се наложи, ще трябва да го прозровя и да видя. Нали, ако ми се наложи, ще го разбера как ще стане. Така, потребители казах, настройки. Да, ето, това е малко по-голямо. Почвам отгоре, надолу, нали. Както казах,
Половината тук, т.е. тези, които нали, ги показва на английски, това са различни разширения за различни работи по сайта. Общите настройки, заглавия на сайта, кратко описание, тук нали, може да с няколко думи нали, да опишем най-добрите съвети за здраве тук. Web адрес, адрес на сайта, едно и също нещо е. Ако желаете адреса на блога да е различен от директорията, в която сте инсталирали WordPress, въведете го тук. Това е каквото казва. Друго да обясня по него. Не се сещам. Имейл адрес. Нали, тук въвеждаме нашия имейл адрес, на който този сайт ще отговаря. Винаги може да го променим. Членство. Всеки може да се регистрира. Ако искаме, примерно, да направим сайт, към който нали, някакво членство да има, всеки да може да се регистрира, тази отметка нали, отмятаме. Но ако искаме нали, само ние да опираме сайта и да предоставяме просто информация нали, или някаква услуга на другите, оставаме свободно. Роля по подразбиране за нови потребители. Нали, потребител, сътрудник, автор, редактор, администратор. Ето тук избираме каква роля нали, новите потребители на сайта да изпълняват. В случай аз съм единствения потребител и примерно аз съм автор. Нали. Или аз съм потребител. Или съм администратор. Не, това не е от някаква голяма важност. Честова зона. Да, тя ми е грешна даже. Какво беше за България? Плюс 2 ли трябва да бъде? Или минус 2, забравих. Явно е, ясно е, че тези работи не съм ги правил, но ето формат на датата, формат на часа. Седмицата започва така понеделник. Има че кога друга е да започва. И така. Език на сайта, нали, ето, от тук сме на език на сайта, български, английски. Запазване на промените. Я да видим оцелих ли часовата зона. Местното време е 16.58. 17.58, значи плюс 3. Публикуване. Това са настройки за публикуване, нали, по подразбиране, какви да са настройките за публикуване. Форматиране, превръщане на емотиконките, като, нали, ето, ако искаме, нали, тези чат емотиконки да ги се превърнат в изображения, нали, те ще се появяват в изображения, т.е. както на скайпа. Ще се появяват, нали, там жълтички. Ако го отмахнем това, няма, ще се появяват и така, както са. Нека WordPress поправен е валиден XHTML код автоматично. Еми, нека така да прави. Категория по подразбиране за публикации. Примерно, ако публикуваме някаква публикация и ние сложим в някоя от съответната категория, които сме направили за нея, то автоматично ще сложи в некатегоризиране. Или това може да го променим, но и така няма значение, защото аз винаги се добавям публикациите в нали, съответната категория. Формат по подразбиране. Стандартен, бележки, чат, галерия, връзка, така. Не съм много сигурен, но мисля, че това би трябвало да бъде формата за различните публикации. Но както казах, не съм много сигурен. Тези работи не съм ги пипал. Винаги са били по този начин. Категория по разбиране за връзки, блог рол, то само това съществува. Натисниме малък бутон за браузъра ви, който да позволи да взимате малки парченца от интернет страници и да ги публикувате бързо. Ето, този бутон явно някъде се мести и се драгва. Пощенски сървър, така, потребителско име, така, публикуване чрез имейл, т.е. чрез имейл. Никой не съм използвал тези настройки, нямам намерение да ги да отнявам някакво специално време за тях. Четене. Това са ето за отделните публикации. Начална страница показва статична страница. Изберете отдолу, да, и ето нали, за началната страница, т.е. homepage-а. Дали да ни показва на началната страница последната публикация, която сме публикували, или да ни показва отделна страница. Нали, това ето също е отделна страница, това не е публикация. Да ни показва отделна страница с някакъв текст в нея, който, нали, когато публикуваме нови публикации, това няма да бъде променено. Докато ако му дадем това, нали, последни публикации, тук ще ни публикува последната статия, която сме качили в сайта си.
Така че по случая по-добре, нали, аз съм избрал статична страница. И тук избираме коя от тези статични страници да бъде, нали, здраве йога начало, т.е. началната страница. Страница за публикации. Пак, нали, мисля, че това трябва да отговаря, да речем, в различните категории, да има някаква страница за самите публикации, да не е последната публикация и тук пак, нали, но няма нищо празно. В блога се показват най-много 10 публикации. Тоест, когато цъкнем тук, нали, на някой от менюто, най-много да се показват, нали, 10. Винаги може да го променим на повече, на по-малко. Хранилките показват 10 публикации, а фида, не знам точно на кое казват хранилки, не на това тук отстрани, но мисля, че не, всъщност нямам идея точно, нали, за кое беше хранилки, не се сещам точно сега. За всяка публикация, едно и също е 10-10. За всяка публикация в хранилката се показва, хранилка беше ето това тук, така, да, значи това става дума резюме, нали, ето това е малко резюме, нали, ексерпт, нали, на английски. Съвсем малка част, нали? Или пълен текст. Ако дадем пълен текст, тук ще се показва цялата статия. Под нея ще се показва цялата друга статия, което лично за мен не е много хубаво и не е много пригледно, защото отнема примерно се едно, представете се, да ви отнеме да скролните отдолу цялата статия, после да ви отнеме да скролните цялата друга статия. И ако имаме 10 такива, наистина половин ден ще трябва да скролваме надолу, не е много практично, така че резюме, нали? Просто малка извадка от статията, първите няколко параграфа, първите 2-3. Първия параграф. Видимостта на сайта за търсещите машини. Не позволява на търсещите машини да индексират този сайт. Тоест, ако цъкнем тук, сайта ни няма да бъде индексиран от Google. И това е, нали, много важно нещо, да бъде празно. За да може, нали, ако сайта ни искаме да го намират повече хора, които търсят в Google, нека, нали, да бъде празно, за да могат да го намират хора, които търсят в Google. Ако е някакво хоби или нещо, което не искаме другите, нали, случайни хора да го намират, не, тогава може да го цъкнем, но аз лично не виждам смисъл все пак, нали, когато правим нещо, ние го правим с идея, нали, да го показваме на други хора, за да могат те да го намерят. Нали, проблема е обратния, повечето хора, нали, се стремят към това да ги намират с повече други хора, отколкото да не ги намерят, но все пак. И, нали, когато сме готови, нали, с различните настройки, даваме запис на промените, няма да го давам, защото не съм правил някакви нови настройки. Коментари. Да, това са настройките за самите коментари. Само, че е хубаво, бая време. Тук просто, това са различни настройки за различни коментари. Аз в момента, както казах, съм блокирал кутията за коментари на своя сайт, защото просто съм я заменил с Facebook кутийката, която според мен е по-удобна, но може да си ги разгледате. Ето всичките тези, за какво отговарят. Тук е иконка, нали, иконки да се, нали, да се появяват, когато хората коментират. Всякакви такива глупости. Файлове. Какво ще ни правят тук? Дали? Ага, тук малко изображение. Да, нали, тук е подразбиране, за да, явно тук подразбиране, може да настроим големината на изображенията. Организиране на качени файлове в директория по месец и година. Да. Permanent links. Постоянни връзки. Да, това е примерно как да ни излизат статиите. Дали, ето, нали, когато стати... Момент само да видя как да го обясня точно. По подразбиране ще ни излиза с някакви числа. Нали, ето. Въпрос P, нали, page равно на и някакви числа там, няма, нали, да е 1, 2, 3 за всяка страница, ами на случайен принцип някакви числа. По дата име ще ни излиза, нали, тук вместо, нали, ето това е, нали, здраве йога, и тук страницата вместо да се казва, нали, най-доброто съотношение между готвена сурова храна в ежедневното меню, ще ни излиза, нали, ако цъкнем това, ще ни излиза, ето по този начин, нали, пи, пейдж, нали, пи равно на някакви числа там. Което не е много, нали, не е много удобно хората тук вместо да виждат, нали, страница, ще виждат някакви числа. Дата и име, ако цъкнем, ще ни излиза, нали, ето така, дата и името на страницата. Месец и име ще ни излиза, нали, месеца,
само месеца. По номер на публикацията, ето, нали, от архив, ще ни излиза, нали, чрез архиви и по ред, нали, на публикациите. Име на публикацията ще ни излиза както в момента. Ето, името на публикацията е най-доброто, така-така. И то ни излиза тук, нали, име на публикацията най-доброто, така-така. Мисля, че това е най-добрият вариант, съобразно, нали, гледна точка, нали, на оптимизиране на сайта в търсачката по ключови думи, нали, защото тя има в предвид, нали, ключовите думи в заглавието, но също така и ключовите думи самата страница, самото име на страница, така че това е най-добре. Забира се, че не за тук на английски, т.е. на латински, с латински букви. Нали, няма да е на български, но голяма работа. И различна структура. Тук, нали, ние си избираме, нали, ние си избираме каква различна структура да има. Да речем, примерно, може да направим пред всяка публикация да ни излиза най-добрия сайт. Тире името на публикацията. Или нещо от този сорт. Лично аз не виждам някакъв смисъл за в момента, нали, да се прави нещо такова. Префикс на категориите, префикс на етикетите. По същия начин за категории и за етикети може да добавяме някаква допълнителна информация, която да се появява. Нали? Например, когато цъкнем, нали, на категорията, и тук ако добавим някакъв префикс, може да се появява някаква друга дума, освен самото име на категорията. Aximed, това е плъгин, за кой беше, той е някаква защита, беше... Важен е. Един от най-важните, значи последните 3 месеца. Аха, за спама, да. Ето този плъгин, нали, ни предпазва от нежелания спам. Т.е. някой ако иска да спами, нали, по сайта ни, този плъгин ни предпазва от това. Archives, това е за архиви, някакъв плъгин. Да. Няма много настройки по него. Yes or no. И тук някакъв номер 30. Facebook коментари. Headspace, insert headers and footers. Нали, не ги цъкам тя, просто не са чак толкова, не са чак така голяма важност. Responsive add-ons. Не знам, забрал съм какво е това. Нямам идея. Аз трябва да ги поистрия по-голямата част, повечето пълни, тя не ми връща работа. SEO redirection. Това е пак, нали, за пренасочване, но тук го правим, нали, вече с SEO в предвид. Тя даже не са от този сайт, просто останали тук и най-добре да ги стрия. И да запазя промените, къде... Ами няма, запази, явно ги запазва автоматично, добре. Share buttons. Това е, както казах, бутоните за споделяне. Тоест share buttons, това е... Айде заради де. Това е разширението за тези бутони, нали, тази лента. Нали, от тук може да ги настройваме, нали, кои бутони да ни показва. Това картинка, нали, това са различния стил, различен дизайн на тези бутони. Нали, в момента са някакви кръгчета, имаш там някакви квадратчета, някакви други. Placement after, нали, преди публикацията, след публикацията, нали, дали да са в края, какво ни показва след, преди и на двете места, и отгоре и отдолу, т.е. преди и след публикацията. И тук си, нали, дали на страниците, на началната страница, на публикациите, аз съм отдал само на публикациите, нали, защото страниците, те не са с някакво такова важно съдържание, нали, хората да споделят само постовете по-добре. Widgets and Pages. Това пак е някакво разширение. Това е за да може да добавяме джаджи в самите, нали, защото по подразбиране джаджите, както обясних вчера, са ето тези работи отстрани в сайдбара, страничната лента или в долната лента. Но чрез това разширение може да добавяме джаджи, нали, за различни функции вътре в самата публикация или в самата страница. В случая не използвам никакви, но го имам това, защото настройките ги бях копирал от другия ми блог. WordPress Related Posts. Това пак е някакво разширение. Аха, да, това е разширение, нали, за
още статии за тези тук. Ето тук така може да направим всякакви настройки. Колко публикации да се покажат, 5, 6, 10 ни да се избираме, нали, какво да пише, още интересни статии или други статии или още статии пише тук. Значи явно това е, което използваме някакво друго, това не го използвам, значи това е някакво друго. Like settings, това е за този бутон за харесване, който е, мисля, че няма го, значи не съм го. Ага, е този тук лайк. Това бутонче, което е тук долу. Нали, това са ето, настройките за този бутон. Колкото е голям, какво да показва, така и така. Ето, няма да ги обяснявам, нали. Може да си ги видите, когато го инсталирате сами. И XML sitemap, това е добре, нали, да се добави още в, нали, в началото. Тоест, добре е да го имаме. Това е карта на сайта. Това е, нали, за търсачката. Пак по-лесно да намира отделните страници в нашия сайт. И то няма някаква функционалност за потребителите, те не го виждат и изобщо не знаят, нали, че е там. Но това е за пак системата, нали, да работи по-плавно, по-добре и търсачката по-добре да индексира нашия сайт. Ами това са като цяло основните бутони, всички тези тук надолу, това са отделни приложения, които, нали, съм добавил и те на вас няма да ви се показват, когато първоначално си инсталирате, нали, WordPress и вашия сайт. С времето, когато добавяте различни приложения, тези работи ще ги имате, но в началото няма. Нали, Facebook, това е за, нали, пак лайк бутона, така различните, нали, Facebook настройки, SEO, нали, за оптимизирането на с различните публикации, security, и WS плагин формат за контакт, да, това е пак някаква контактна форма, Get Social, нали, това е, ето е това, този плагин, това е разширение, нали, тази кутийка, Ultima Tiny AMC, това мисля, че беше някакво разширение за форматиране там на текста, нали, когато редактираме публикация, нали, по-удобно там за редактиране на текста, нещо такова, мисля, че беше, не съм много сигурен, но това е. Ами, това е като цяло тези два урока, нали, за въведение, нали, в WordPress. Не знам, просто ако имате нещо по-конкретно, по-специално, дали да ме попитате за точно дадена функция, да направя отделно видео за нея, добавете в коментарите отдолу или задайте ми въпрос на личен или в Facebook страницата. Харесайте видеото, запишете се за канала ми, за да получавате, нали, известия за нови видеа, когато публикувам. И всичко най-хубаво и до следващия път. Чао!